Предупреждение. Това видео съдържа информация за реални криминални случаи, която може да бъде тревожна за някои зрители. Съдържанието е с информационна и образователна цел. Не насърчаваме насилие, омраза или престъпно поведение. Гледайте с повишено внимание. Най-опасните чудовища не се крият в сенките. Те се усмихват. Това е историята на човек, който превърна очарованието си в оръжие. Историята на един от най-зловещите умове в криминалната история, Теодор Робърт Бънди, по-известен като Тед Бънди. Роден е на 24 ноември 1946 г. в малкото градче Бърлингтън, Върмонт. Майка му, Елинор Луис Коуел, едва на 22, го ражда извънбрачно. В онези години това било срам за Дот семейството, затова те решили да скрият истината. Малкият Тед бил отгледан като син на баба и дядо си, а майка му се представила за негова сестра. Това объркване на идентичността белязало Бънди за винаги. Когато научил истината за произхода си, не приел добре. У него започнало да расте чувство на гняв, объркване и студена, недоверчивост към всички около него. В училище Тед бил умен, но затворен, нямал много приятели. Обичал да наблюдава хората, да изучава лицата им, движенията, реакциите. Точно това наблюдателно умение по-късно щяло да се превърне в най-смъртоносния му инструмент. След години Тед напуска родния си дом и заминава за университета в Пюджет Саунд, а после се прехвърля в университета на Вашингтон, където изучава психология. Иронично, човекът, който ще се превърне в символ на лудостта, изучавал човешкия ум. Тук среща Стефани Брукс, момичето, което ще остави дълбока следа в живота му. Тя била красива, елегантна и идваща от богато семейство. Тед се влюбил обсесивно, но когато тя го изоставя, защото го смята за безцелен и несигурен, нещо в него се пречупва. В този момент Тед Бънди започва да се променя. След тази раздяла започва истинската история на Тед Бънди, човекът, който превърна смъртта в изкуство на контрол. След раздялата той заминава за Сиатъл, където отново се среща с майка си. Вече е различен, студен, пресметлив, но спокоен на повърхността. Никой не подозира, че в съзнанието му зрее нова реалност, свят, в който той решава кой ще живее и кой не. В този период Бънди започва да се интересува от психологията на насилието. Чете книги за серийни убийци, участва в политически кампании и създава образ на перфектния млад мъж. Но това е просто маска. През 1974 година серия от мистериозни изчезвания разтърсват Вашингтон, млади жени изчезват посред бял ден, една след друга. Последното, което хората си спомнят, е симпатичен мъж с гипсирана ръка, който ги моли за помощ да качи нещо в колата си. Тази кола, бежов Volkswagen Brumbar, ще се превърне в символ на неговия ужас, безброй жертви ще се качат в нея и никога няма да излязат. Тед използва чар, интелект и умението си да се преструва. Създава доверие за секунди, след което го разрушава завинаги. За него това е игра на контрол и власт. Докато полицията се опитва да свърже изчезванията, Бънди вече е с няколко крачки пред тях. През юли 1974 г. в един и същи ден изчезват две момичета – Джанис От и Денис Нашлунд, и двете от езерото Самамиш. Свидетели разказват, че са били заговорени от мъж, който се представил като Тед с гипсирана ръка и приятна усмивка. Това е моментът, в който чудовището излиза напълно наяве, без следи, без съжаление, без страх. Тед Бънди вече не се крие. Лятото на 1974 г. промени всичко. Десетки жени изчезваха в северозападната част на САЩ. Млад, привлекателен мъж с гипсирана ръка и нежен глас молеше за помощ и след това просто изчезваше с жертвите си. След изчезването на Джанис От и Денис Нашлунд от езерото Самамиш, полицията най-накрая разбра, че не става дума за случайни изчезвания. Свидетели описват мъж с кафява коса, шофиращ бежов Volkswagen Beetle, а най-страшното, той се представял просто като Тед. През 1975 г. полицията в Юта спира кола за рутинна проверка. Шофьорът е спокоен, учтив и с документи наред, но в колата откриват нещо, което ще замрази кръвта на полицаите. Въже, белезници, метална щанга, маска и лента. Името на шофьора – Теодор Робърт Бънди, млад студент по право, доброволец в политическа кампания. Никой не можел да повярва, че това е същия човек, за когото всички говорили по новините. Но въпреки уликите, Тед успява да убеди съда, че е невинен. Говори уверено, усмихва се, дори флиртува с журналистките в съдебната зала. Той е очарователен, интелигентен и опасен. Комбинация, която обърква всички. Бънди бил задържан в Питкин Каунти Джейл в Аспен, Колорадо. Там му позволили да има достъп до съдебната библиотека, за да подготвя защитата си сам. На 7 юни 1987 година, докато охраната била разсеяна, Тед се покатерил върху един шкаф и се промъкнал през прозорец с размерите на малка дупка за вентилация, едва 30 см широка. Отслабнал нарочно през седмиците преди това, за да може да се провре през отвора, скочил от втория етаж, изкълчил глезен, но избягал пеша в планините.
Полицията го търсила 6 дни в гората преди да го залови, изтощен и гладен, Бънди се усмихвал, когато го върнали в килията. За него това било просто репетиция. След първото бягство го преместили в по-сигурен затвор. Гарфилд Каунти Джейл, но никой не подозирал, че Тед отново работи по план. В нощта на 30 декември 1977 година Колорадо е потънало в тишина, докато по-голямата част от служителите на затвора са в коледна ваканция, а ненасилствените затворници са пуснати да прекарат празниците с семействата си, един човек остава буден и планира бягство, което ще шокира Америка. В килията си Тед Бънди натрупва книги и документи, покрива ги внимателно с одеяло, оформяйки ги така, че да приличат на спящо тяло. Той се е покатерил към тавана през малък отвор, който внимателно е издълбал през последните седмици. Пълзи през подпокривното пространство, докато стига до апартамента на главния надзирател. Там няма никой. Мъжът и съпругата му са излезли за вечерта. Бънди се спуска безшумно, отваря гардероба и намира улични дрехи. Панталон, риза, палто. Облича се, изглажда косата си и с хладнокръвна увереност тръгва към входа, минава покрай празните коридори и спокойно излиза през главната врата на затвора. Никой не забелязва нищо, никой не разбира, че Тед Бънди е изчезнал, когато пазачът влиза в килията на следващата сутрин, одеялото още лежи върху леглото, но под него има само книги. Открадва кола от близка улица и потегля на изток от град Гленуд Спрингс към планините на Колорадо. Пътищата са празни, снегът вали тихо, а свободата му е едва на няколко километра. Но съдбата не му помага. Колата се поврежда в планината, спира случайен шофьор, усмихва се и спокойно казва, че просто колата му се е развалила, мъжът го качва и го закарава до град Вейл, на почти 100 км разстояние. Оттам Тед хваща автобус за Денвър, облечен като обикновен мъж, чист, спокоен, никой не подозира, че това е един от най-търсените престъпници в страната. На следващата сутрин той се качва на полет за Чикаго, сяда до прозореца, поглежда облаците и се усмихва. Никой на борда не знае кой е той, никой не знае, че до тях лети убиец. Когато самолетът каца в Чикаго, Бънди има само няколко долара, точка фалшиво име и без ясен план, прекарва няколко дни в града, криейки се в ефтини хотели и крадейки пари от портмонета и магазини. В следващите дни той пътува на юг, през Мичиган и Атланта, докато стига до Талахаси, Флорида. Там се измисля нова самоличност – Крис Хейган. В Флорида ще започне всичко от начало и ще завърши с хаос, кръв и правосъдие. В ранните часове на 15 януари, когато студентките от женското общежитие Чи Омега се прибират след парти, повечето вече спят. Вратите отключени, нощта тиха. Малко след 3 мима сутринта, Тед Бънди влиза, в ръката си държи дървена тояга, в рамките на няколко минути напада 4 момичета. Маргарет Болман и Лиза Леви загиват, Кати Клайнер и Карън Чендлър тежко ранени, но по чудо оцеляват. След атаката, Бънди тихо напуска общежитието, без никой да го види. Една от жертвите по-късно си спомня само шума на стъпки и дишане. Той беше като сянка, казва тя. 9 февруари 1978 година, малкият град Лейк Сити, Флорида, слънцето току-що е изгряло, а 12-годишната Кимбърли Дайан Лич се приготвя за училище. Усмихната, облечена в любимия си пуловер, тя взима чантата си и казва на майка си: "Ще се видим по-късно." Но това по-късно никога няма да дойде. По пътя към училището Кимбърли изчезва. Последният, който я вижда, е неин съученик. Разказва, че непознат мъж я извикал отстрани, говорил и е тихо и двамата просто са изгубили от погледа му. До обяд училището вече е в паника, родителите звънят, полицията претърсва улиците, но следите изчезват така внезапно, както самата тя. През следващите дни цял град търси Кимбърли, доброволци, кучета, самолети. Флорида не е виждала такова издирване. И въпреки всичко, тишина. Седмици по-късно се появяват свидетели, говорят за мъж в бял ван, който бил видян близо до училището същата сутрин. Висок, с тъмна коса и спокойна усмивка. Описанието е познато. Това е беглецът, за когото вече говори цяла Америка. Тед Бънди. На 7 април 1978 година, фермер открива нещо в близост до изоставена ферма, край реката Солони. Полицията пристига. Сред тревата, скрити под листа, лежат останките на едно дете. Това е Кимбърли, изчезнала преди 59 дни. По дрехите и следи от въже и влакна, които по-късно ще се окажат идентични с тези, намерени в колата и жилището на Бънди. Тези улики ще сложат край на делото. На 15 февруари 1978 година, в ранните часове на нощта, полицаят Дейвид Ли от град Пенсакола, Флорида, забелязва бял додж, който се движи подозрително по улицата. Когато се опитва да го спре, шофьорът внезапно ускорява. След кратко преследване колата спира, мъжът вътре напада полицая, но Ли успява да го обезвреди и да му сложи белезници. В колата откриват нож, белезници, въжета и фалшиви документи. Задържаният отказва да каже името си. Седи тихо, усмихва се и накрая произнася думите: "Моля ви, просто кажете на хората кой съм."
Когато отпечатъците са проверени, идентичността му става ясна. Това е Тед Бънди, издирваният сериен убиец, който 2 пъти е успявал да избяга от затвора. Този път няма бягство. Това е краят на най-търсения убиец в Америка. Бънди първоначално мълчи, но скоро започва да отрича всичко и настоява, че е невинен. След няколко седмици властите в Флорида свързват доказателствата от колата чрез убийствата в общежитието Чи Омега в университета в Флорида и с изчезването на Кимбърли Лич. През 1979 г. започва първия процес. На 25 юли 1979 г. съдът го признава за виновен за убийствата в общежитието Чи Омега и му налага смъртна присъда. Година по-късно, през 1980 г., Бънди е осъден втори път на смърт. Този път за убийството на 12-годишната Кимбърли Лич. След присъдите той прекарва почти 10 години в затвора Рейфорд, където дава интервюта, опитва се да забави екзекуцията си и започва да признава за още убийства в опит да спечели време. На 24 януари 1989 г. в 7:16 сутринта Тед Бънди е екзекутиран на електрическия стол. Навън пред затвора хора се събират с плакати, скандирайки "Burn, Бънди, burn". Така приключва историята на един от най-ужасяващите убийци вече съвременната история. Тед Бънди умира през 1989 г., но легендата за него не изчезва, тя остава като студено напомняне, че понякога най-опасните хора изглеждат най-обикновени, истинската история приключва тук, но човешкото зло никога.